Что-то... От цыганки. Ор, чакай, чакай. Взял да, блокира. Стой. Ей, как си да там? Всяко трябва, бре. Все, още път да си. О, виж как прави на филми ти, бе. Нали прави тъй? И приказва, бе, то си смеят ти за това. Уш, добре. Чакай се. Сега блокирай, да блокирай. Чакай, бе, то спира сега, спира. Чакай, махни, махни сега. Айде, ако, ма, то се снима мъжене, то не си справа. Знаеш как да спира на място сега? Само говора. Еми, само говора и стоиш на място. А па сега си падна. Я не съм бързи там, съм бързи. Напред, като тигаш чаша, вика, не, спрете, не? Сега май го стоиш. Като снимка стоим. Нали на филмите те правят... Да обърни внимание. Такова те е. И сега, на къде да заместиш, ти седиш там. Сега пак. Сега е пъде малко кичече. Сега вече са две, бавно са две. Дай гре малко да виж, че да са били забавни. А, не, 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 не. Тук е мали. Не, казах не. Тук е мали, мали. Жене, жене, тук е изпълнение. Пази са бе, калени. Е, мали. Бавно, значи изпълнение. Бързо са две. Е, тъй. Изведнъж батка да седне на моето място. Макар спреш вече. Кой излиза тук е излиза? Ама да спреш и говора. Ама към първо да те спре. И да спреш. Първо, спри. Да ма спреш на място и говора. Не, не на място. Спираш и изключваш от там. Но то не се изключва. То не, то се спира само, бе. Ай сега. То стоп кадър, ай кали мъжене. Мастер. Сега два пъти натискаш по-бързо. Сядай ти сяда. Ти сяда, брат. Ти сядаш там. Ма не местиш, нали? Не. Бе то на място, то няма. Да, има, има. Има. Калина, ти? Да. О, скопли мигла, първо, чакай се. Да кажем те се. Чай сега, снимай празен стол и изведнъж аз ще появя след той. Веднага трябва да се натисни, втори път. Татко, гледай сега, снимай празния стол. Дай сега се помисли от там. Иди до нея. Ай, чай, чай, лайва. Ама не ми сти камерата, защото ми става интересно. И аз сега снимай празния стол. Ето се. Я го пригърни. Пригърни, за да станете мирно. Ай си аз да дойде и аз там. Да сним. Ай си аз спри и аз да дойде и аз там. Спря ли? Иде тримата е сниман снимка. За портрет. Чакай да го направим цвет на снимка. Ай, аз спре се. Ай. Какво? Искате ли да ви снимам? Мя казвам на брат. Ти извини, Юнас, лампа Юнас. Нищо, то те направи. Това е нормално. Направи ли снимка? Батерията не е мързала още. Чакай се, казвам на брат. Те си гледа, тръгни тук. По-бързо тръгна ти. Ама то тук тръгва, но тук другото. Един-два пъти. То другото. А, аз между вас най-голяма. Няма смисъл наредили те. Не, най-голяма. Няма смисъл наредили те надолу. Ти понеже си по Мога се ради по големина. Ми после не иска вече. Паш, ема от тебе. Ама казах от него. По височина, по големина и по гаща. Я да я аз да го направя това дето. Сега си изчезвам. Я да, да, да. Майката мали, ще си умял. Да си умял. Ай, сега мина, мина. Знаеш ме, колко си смешен. Два пъти. Чай, че майка запиши бавно. Дръж. Какво? Дай, че се снимаме стоим. Аз прига да тя, сега се снимаш. Сега, че тя се ръпва. Не те да мъчеш за ръпваш. Ама е друго си ръпваш. Трябва да го кажеш. Пието дошъл на гости, вие ли го снимате? Няма, ние само да пробваме. Да, си вари, май. Чакаме си, бе. Аз по-аклан, дошъл на гости, вие вярно, че я вземете биевите. Но то да не е дошло. Гаси, гаси. Свети лампа да не просто. Пипо, какво правиш, бе? Бамбъки. Виж, бе, че аз ти казвам направим. Виж, че е жоп. Али, бе, ни. Али, бе, няма, стей, му гаси. Оставя го, никога маше. Абай, аз съм го си. Ей, помаш, какво смешно, Тама. Вари се, че то си имаме.